Здравейте, колеги! Показвам се разсада в оранжерията към 12 април 22 година. Ужасен е. Поради причина, че слънцето в оранжерията изгори листата на първата седмица, след като го сложих тук. А тук разсада ми е ужасен, защото го изгори вътре в къщи за двойния стъклопакет с УВ защита точно за 2 дена. Сега очаквам по някакъв начин да се оправят нещата. Този е засаден на 7 февруари. Този тук е засаден на 14 февруари. Даже почнаха да цъфтят нещата. Ето го един афен, който е на розова магия, които са се изгорели листа. Ужасно! Сега тук има един малко по-късен, който изгоря само жълтия, но сърцето на албенга като че ли е по-здраво. А тук съм отделил по-малките екземпляри, ама и те са ударени от слънцето. Той е картон, просто пропусна да го сложа така и да направя сянка. Ужасно! Поликарбонат на оранжерия. В момента температурата, сега ще видим кога е, каква е. Ето, 33 градуса в 1 часа след обяд на 12 април. Знам дали се вижда. Се надявам, че се оправя, защото центровете на растенията върхът е не е маслено-зелен, а резеда. Сега някои са по-запазени. Афен, пинкрок, че ли е по-запазен, но има много ударени. Това какво е? Ръгбито е много ударено, може би абсолютно нищо няма да стане от него. И тук са тръгнали да се оправят тия, които по-рано са, с изключение на тая Весиварна. Весиварна е почти без поражение. Ето слънцето къде е. Нощта с температурите бяха 4 градуса, а пък аз предната нощ палих газ. Това нещо. Ето, такия стигна 8 градуса в 3,5 през нощта. Това са ми бутилките, с които нагорещавам вода дневно време и те отдават сутрин. Така. Лабрадор. Газовата бутилка, спанака, репичките, които разсадих, бях и сложил тук в тези формички и ужаса от разсада. Ето един изгорен лабрадор, вече засяд. Думтицата, горните ще се оправят. И останалата част. Просто сето от неразборията в оранжерията, което още не е засята. Засята само този лабрадор. Тук са Сан Марцано. Тук са Кампари на 19 март. Тук са репичките. Ето слънцето и тях изгори. Гори ги за 2 дена. И тук са други работи. Другото ми лабрадорче. И бъдещите салатки. Лукът от семе. Става някога. То така.
И краставичките, които са на фирмата Саката, не знам как се казват, не ги помня. Уреди и те нататък. Ами чао.